изнасяш. Брех. Вероятно е било карта или нещо такова. Но намерих засада към стария езически храм. Е, там вече е война на водителя. Ужасна бавност. Как се появи, никой не знае. Точно след кой квест. Но факт е, че го има. Доста са слабички моите войни. Разбира се, ще отидем да попродадем нещо. Продавам различни предмети. Това ще си трябва. Това си трябва много. Той е 84. Издръжливост 5. Това първо е супер щит. Броня 28. Броня да е супер. Бокса не става, меча не става, каската не става. Съвсем защита.
Това ще има доста повече. Сей съм издържал с 5. 16, за да мога да сложа 75 издръжливост. Всъщност няма нужда. За момента мога да сложа тази броня. Която е по-слабата. Отивам в засадата. Имам представа, че не съм подготвен за този сблъсък. Теодора се изхъби лъка. Не. До 57 издържливост имат. Теодора и Мария, ще им търсим брони. Те са откъсвани. Всъщност и на двете бронци от тия леките, от късаните. Ой, не. Да се разгледам героите.
797 308 390 797 308 за Лучислав, 752 Олга 492 138 Талтора, 680 180 за Грунхилда, 312 150 Мария. Добре. Черните брони много лошо. Хванахте гаден възстанник, аз съм главния палач на великия владетел на Дървозем. Преследването трае временно, сега късметът ти изневери. Хвърли оръжието и предай всички пеещи предмети, в противен случай ще ги взема направо от трупа ти. Ти сам попадна в моя капана, ба. Какво? На църкащо бебе мисли си, мисли, че е хванал в капан голям и мощен дракон. Напред мои черни войни. О, охо. О. Клипа просто доста бързо запече. Аз наистина не виждам начина да спрямо от това, което се случи, да ги бие тия типажи. Тим да очистя групички там, водителя да мога качвам, да качвам лево. Не са толкова далече войните. Представляват предметите. Хе, претовари се. Сандра.